Острият исхемичен инсулт продължава да е водеща причина за смъртност в Европа. Затова фокус на конгреса е както ранната диагностика на мозъчните инсулти, така и критериите за прилагане на най-нови методи за лечение на заболяването. Един от тях е използването на венозна тромболиза. Първо се забелязва увеличаване на брой на венозните тромболизи, които за миналата година достигнаха почти 800 годишно. Все още обаче България с много нисък процент на реканализационни процедури при остър исхемичен инсулт, като основна причина за това е късната хоспитализация на пациента. Критериите за прилагане на ендоваскуларното лечение, за прилагането на стент или механична екстракция на тромба също ще бъдат обсъдени на форума. А всички новости по темата се публикуват в единственото специализирано списание по невросонология и мозъчна хемодинамика, което излиза вече 15 години. Това е единственото българско списание в областта на невронауките, което се реферира в световни бази от данни, каквито са PubMed, Emergency Source Citation Index, а в края на тази година влизаме и в голямата база Scopus. От тази година ние сме част от семейството на Scholar One. Това е най-мощната платформа в света за разпространение на наука. За втори път на тържествена церемония ще бъде присъдена и наградата Невросонолог на годината за принос в ултразвуковата диагностика на нервната система.